Ако проектът ти има един файл Message.ts и той вече е огромен, това видео е точно за теб. Ще покажа защо query-тата и мутациите не трябва да са в един файл и как да го оправим за 2 минути. В началото е лесно. Имаш един лист, един create, един remove, един update и всичко е окей. Обаче после добавяш search, статове, примерно hard delete, soft delete и така нататък. И всичко е на едно място и файла става нещо подобно на това, което е меко казано отвратително. Тази грешка съм направил аз. Не, че няма да ви работи приложението, ако го направите така, но става по-трудно за поддръжка, за code review и като цяло за скейлване на даденото приложение. Проблема въобще не е в дължината, проблема е просто, че се смесват две различни отговорности. Query-тата са read път. Тоест, там са филтрите, сортирането, pagination-ите, индексите и така нататък допълнителни функции. А mutation са write път. Тоест, там имаш validation, правила, различни soft, hard delete и абсолютно всичко, което е свързано с променяне и изменяне по базата данни и информацията в нея. И също така, ако добавим и един out, се смесват и out руловете в един файл. Правилният модел, според мен, е със създаване на една папка, която показах и в миналото видео, а именно папка Messages, като там вътре ще разделим query-тата и мутациите, т.е. mutations. Просто си разделяте целият този файл, нека да видим докъде са ни query-тата, точно до ето 66 ред. Не е толкова сложно. Пействате, вземате си функцията от Generate сервера, защото иначе няма да ви работи. И вече всичко е една идея по-добре. Като тук вече няма да се смесват различни ролове, различни пътчета, различни валидации. Тук става въпрос само за филтри, pagination, всичко, което е свързано с read датата. Естествено правим също и за мутациите. Копираме ги, местим ги, нали, естествено местим си и импортите. И това е. Само, че тук трябва да е mutation, а не query. Моя грешка. Така. Ако искам да чета, т.е. ако искам да вземам данни от датабазата, отварям query-тата и пиша вътре самите функции и самите сортове, за които искам. Ако искам да променям неща в датабазата, отварям mutation-ите и там пиша съответно функциите. Общо взето, това е и е супер важно логиката да не се променя. Логиката ще работи и по двата начина, дали ще е в един файл, дали ще е в 2, в 3, в 4, в 5. Тя все ще работи. Въпросът е просто нагледно как се вижда вашия код. Този начин на сортиране го прави много по-професионално, да речем изглеждащ, отколкото ако набухате всичко в един файл. И така реално левелъпвате без кой знае какви усилия въобще. Също за код ревюта, ако някой, например, иска да ви прегледа кода, ще е много по-лесно за другия човек да разбере къде и какво се прави. Отваря папката, в query-тата това правим, в mutation това правим. Хубаво е тази логика да я следвате не само за конвекса и за разделянето в конвекса, но и като цяло за всеки проект, който вие кодите, защото по-хубаво е 5 файла да правят 5 си отделни неща, отколкото в един файл да са набухани 5 различни неща и после да се чудим сега на 168 ред ли беше, на 1009 ли. Няма просто база за сравнение. Това ще е за днескашното видео. Надявам се да ви е харесало, надявам се да сте сванали какво се опитам да кажа. И ако искате, може да се абонирате за канала.